всички, аз съм ProBG и това е един нов канал, който аз създадох. Аз съм ProBG, а Crazy е един друг. Той също ще снима на Майнкрафт, на различни други игри. Аз ще снимам на Don't Strafe, на Лига ще се пробвам, ако не ми лагва. Амнезия, Фобия, ако знаете Фобия. А Machine for Pigs е това. Да, Machine for Pigs. В Steam имам купена игра Alien vs Predator 2. На CS мога да снимам. И снимам този клип само за инфо. На 12 години съм от София. Ще направя клип. В този клип в коментарите напишете какви игри да игра. League of Legends, други игри, че аз сега не мога да се сета за други игри. World of Warcraft, Cataclysm, Lich King, да спа Lich Bane. Акаунта на лигата ми е в Русия. Не ми е фейлне, за жалост. Защото един тапанар ми го премести в Русия. Други игри имам Eragon, не знам дали сте чували. Ако не сте чували, вижте. Ще има в описанието трейлера да го изгледате. Ще направя и Facebook страница. Сега може като свършат с този клип, може да снимам на Don't Strafe или на Minecraft, ако си изтегля. Снимам с OBS. Друга програма. Не ми се дава пари за програма и то да снимам. И това е всичко, което трябва да ви кажа. Аз бях ProBG. Очаквайте ме в друг епизод. Чао!